А посещението на премиера Бойко Борисов в Москва е в фокуса на политическите коментари и днес. Оценките за разговорите му с Путин и Медведев бяха разнопосочни, ето и обобщението. Срещата на Бойко Борисов с Владимир Путин е помогнала да се размразят политическите отношения с Москва, е общата позиция на политическите сили. Оттам насетне мнението на опозицията и управляващите за ефекта от разговорите с Кремъл се размина. Нищо конкретно не е договорено. Господин Борисов се опита да поправи собствените си грешки от спирането на проектите, но не успя според нас. Времето ще покаже дали посещението било успешно или не. Опозицията е тази, която винаги да критикува. Вместо да правят изводи от медийни публикации, от ДПС поискаха Бойко Борисов да информира парламента. За да няма спекулации. В парламентарна република би било добре премиерът да ни запознае с резултатите от срещата, за да може да коментираме факти. Според БСП, целта на визитата в Кремъл е била да се осигури газ за българския газов хъб Балкан. Но нищо подобно не е получил. Замразяването и на Южен поток, и на Белене очевидно ще ни струва много за националния интерес. И за Южен поток беше грешно конструиран, грешно заложен и там определено лъхаше изцяло само корупционен механизъм. Според Волен Сидеров, разговорът на руския президент с премиера Борисов показал, че Путин не е злопаметен. Какво да е злопаметен? Просто иска да има гаранции, защото видяхме как нещо уговаряно, договаряно и уж трябваше да тръгне Южен поток. Изведнъж дойдоха едни сенатори от САЩ и казаха стоп. Нито един от проектите от така наречения голям шлем, газопровода Южен поток, нефтопровода Бургас-Александрополис и АЕЦ Белене, договорени по време на посещението на Владимир Путин в България през 2008 година, не беше осъществен. Три години след като парламентът наложи мораториум за строежа на АЕЦ Белене, властта у нас отново повдига темата. Като намерението този път е да се търси частен инвеститор, а строежът да стане без държавни гаранции. За новините на Нова и на Гълъбова.